Сега ще ви покажа един начин, който много лесно може да ви помогне в ежедневието, да релаксирате съзнанието, да канализирате своите мисли, да се концентрирате по-добре, да изчистите ума и просто да релаксирате. Дишането има, разбира се, и много физически и физиологически ползи, като едни от тях са масажите на вътрешните органи, които прави дишането, масажира бели дробове, сърце, като подобрява тяхното функциониране. Сега ще ви го покажа. Това е пълно йога дишане. Започваме от корем, ребра, гърди. Вдишване 5 секунди. Ще задържим за 2. Издишваме двойно повече време на това, което сме вдишали. Като издишаме отново, ще задържим за 1 секунда. И ще направим чак тогава следващия цикъл. Един цикъл, това е едно вдишване и едно издишване на йога дишане. Започваме, като издишаме целият остатъчен въздух, който сме събрали, и дишаме бавно. Може да се научите как да правите сами релаксация на цялото тяло, ум и дух в удобството на вашия дом, като закупите курсът от платформата на IM Training.